В Бургас сме, защото имаме среща. Дамска бизнес общност има любов и се намираме в Бургас. Имаме среща с много наброй прекрасни дами, които ни очакват тук. Сега ще се запознаем, ще се опознаем, всяка една ще се представи и така разрастваме общността, за да може колкото се може повече прекрасни дами, а и господа да представят себе си и бизнесът си. Добър вечер, дами и господа! За мен е изключително удоволствие да ви поздравя от град Бургас. На първо място искам да благодаря на госпожа Светлана Лукаш за организацията тази вечер, когато трябваше да взема решение на кого да се обадя, за да покани гости, за да разширим нашата общност и да говорим за възможностите, които ни обединяват. Нямах колебание, че Светлана е мой партньор. Обичам Светлана от много години. Разбира се, нейния баща също обичам. Аплодисменти за него. Нямах колебания и към днешна дата разбрах, че съм направила правилния избор. Аз съм адвокат Биляна Тончева и управлявам консултантска компания за европейски проекти EcoGlobe. Тази вечер ще ви говоря за две неща. За нашата бизнес общност Има любов и за европейските проекти. За мен е огромно удоволствие да кажа, че днес на днешната среща съм с госпожа Асения Русева от MobiBG, моята партньорка. С нея и с госпожа Здравка Тотева направихме тази бизнес общност и вече устойчиво за 6 месеца отбяхме да съберем повече от 10 500 човека. Всички вие, които не сте част от нашата дамска бизнес общност Има любов, а съвсем скоро думата дамска ще отпадне, защото имаме много мъже в нея. Може да ни последвате в Фейсбук. Ето, господин Калканджиев маха, да видите, че имаме и мъже. И ще се радвам изключително много всеки един да ни последва в Фейсбук. Две важни неща. Направихме 2 форума, 100 фирми, 100 щанда, 100 презентации от сцена срещу 100 евро. Веднага ще обявихме първия форум. В рамките на 48 часа местата се запълниха. Пуснахме втори форум и така на двата форума имахме повече от 170 уникални фирми. Някои участваха и в двата. 170 уникални фирми, защото само си представете, че ще предложите, ще разкажете за вашия бизнес. Разбира се, всичко това е заснето в TikTok, във Facebook. Аз съвсем скоро, благодаря на господин Калканджиев, ще тръгна и в YouTube. И всички тези фирми, които бяха на форума, направиха своите презентации от сцена, имаха щандове и толкова много продукти продадаха, че сега само ме питаха кога пак. На 27 и 28 юни правим нашето следващо издание. Всеки един от вас е добре дошъл, защото този път ще съберем 200 фирми, 200 щанда, 200 презентации от сцена срещу 200 евро, за да може всеки един от вас да има достойно място на сцената, да има достатъчно много площ да предлага и продава своите продукти. Всеки е добре дошъл, защото едно огромно, няма да казвам думата сборище, а ще кажа думата форум. Представете си 200 работещи фирми. Ще предлагаме от бомбоните, които след малко ще дам думата първо на него, на моя партньор и приятел в годините Ники, който организира също бизнес събитие сутрин в Бургас. Той ще ви покани на неговите събития и ще разкаже след мъничко за себе си. От СЕМ ще продаваме неговите бомбони от магарешко мляко до всичко, което може да ви мине през ум. Значи, имаме си отделен кръг, в който всичко, що касае недвижимите имоти, веднага ще приобщим едни парапети към нас. На предходното събитие нашата дама, която строителя, който присъства, продаде една от къщите, които стои на скромната сума от 600 000 евро. Така че да продадете на един бизнес форум, само защото са се появили, качили сте се на сцената, разказали сте и си слезли на щанда продукт за 600 000 евро, мисля, че е голямо постижение. Разбира се, ако вие произвеждате мед, ще продавате мед, ако продавате дрехи, ще продавате дрехи. Тоест, всеки в своята експертиза е добре дошъл. Много възможности има. 200 работещи фирми са голямо предизвикателство. 200 работещи фирми, като вие имате 199 ходещи реклами. Здравейте, казвам се Катя Стоянова. Аз съм в застрахователния бизнес вече 23 години. Представител съм на застрахователна компания Аксион. Минала съм през частния бизнес застраховането в лицето на застрахователен брокер.
мен набързо. Казвам се Николай Кадийски, сериен предприемач от Бургас. И това, което по-скоро искам да ви запозная е Бургас Бизнес Хъб и това, което всъщност ние правиме за Бургас. Силвия Груева се казвам, от Бургас съм, занимавам се с имам салон за красота.